това е Александър Томаш. От името на ръководството на Локомотив искам да му пожелая много успехи начало на черно-белите. Бързам да му дам думата, за да разкаже как се е стигнало до неговото назначаване тук, кои влизат в неговия тренерски щаб, след което ще може. Ресторант и Златната рибка в Кършияка посети и своите кулинарни желания сбъдни. Очакваме те! Да заповядате, разбира се, и за въпроси. Господин Томаш, заповядайте и добре дошъл в Локомотив. Добре забравили, благодаря. Добър ден на вас. Как се стигнал? Стигнал си една седмица с разговори. Разговарях с двама представители на клуба. Не искам да ви кажа кои са. Това си е нашето разбиране. Говорихме надълго, на широко. Преди мача с ЦСКА 2-3 дена. Така че това, което мога да ви кажа, че много лесно се разбрахме. Но защото и моите амбиции и амбициите на новото ръководство са човек да просперира, клуба да просперира и да вървим заедно нагоре. Знам, че няма да е лесно, защото за последните 15 години Локомотив вдигна доста нивото, шампион, две купи и суперкупа, второ място в първенството, така че не се притеснявам, точно това нещо ме амбицира. Аз с моя екип сме отдадени, не знаем, че ще бъде трудно. Изцяло на каузата на Локомотив. Още дума сте, няма смисъл какво да ви давам. Отворвам се за въпроси. Господин Томаш, споделихте, че искате вие и клуба да просперира. Целите, които са ви поставени? Целите са, както казах, Локомотив стигна едно доста добро ниво и се виждаше, че, което е нормално, аз го казах на ръководството, не бързайте, нормално да има срив, но те искат дългосрочно, лека по лека, Локомотив да се превърне в средноевропейска борса. Без пампозности, без веднага от днеска за утре, което ме спечели мене. Надявам се, че ще бъде така. Защото човек, когато бърза, трудно стига. Но крачка по крачка, мисля, че нещата могат да се получат. Вижте, ви ме познаете, аз съм така романтичен треньор. Естествено ще се образя в момента с това, което в момента има. И няма да правя много големи промени, което е нормално, но аз предпочитам моят отбор да притежава топката, да атакува, да има реакция веднага след загуба на топката и ние да бъдем водещи отбори. Естествено, че се съобразяваме с противника, с който играем, но в 90% от мачовете ще искам да бъдем ние доминиращи отбор на терена. В този ред на мисли, доволен ли сте от футболистите, с които разполагате? Да, мисля, че има добри футболисти, но които не са в добро ниво. Или по-скоро психологически. Психологически не са на добро ниво, но последния мач се показа, ще му кажа на тях, видях един Локомотив под две лица. През първите 15 минути и след отбелязане гол. Ясно убеден, че хората, които разбират от футбол, ще знаят какво говоря. През годините свикнахме да гледаме Локомотив Пловдив с трима в защита, при Бруно Акрапович, при Александър Тунчев. Да очакваме това и при вас? Не. До сега го заявявам, да. Има мачове, в които трябва да се играе с трима, да кажем. Но аз не съм привърженик. По коренно различен начин трябва да се защитава отбора. Коренно различно, когато печелиш топка, да се разгръщаш по този начин. Да, печелиша схема за резултати. Аз не съм дошъл тук за резултати. Аз съм дошъл да създам отбор, който да доминира и на базата на играта да постига резултати. А знаете ли с кои други имена са водени преговори? Нали аз съм пред вас? Да. Кого сте победили? Не, не ме интересува. Коментира се, че Мартин Къмбуров ще дойде поне един мач да се играе. Вие как ми мислите? Това е въпрос към ръководството. Не крия, че аз с Къмбуров съм работил доста добре. Имали сме големи търкания. В крайна сметка аз съм тренер и аз съм шеф. Така че това е въпрос към ръководството.
Работили сте и с друг футболист, Преслав Боруков. Доволен ли сте от този факт, че отново се събирате в един отбор? Дали е Боруков, дали е Камбуров, няма значение. Всички футболисти се трябва да знаят, че аз съм човека и вземам последната дума е моя. Но уважавам футболисти, които искат да се развиват и футболисти, които са отдали. Така че никой няма да има проблем с мен, когато се върши работа на терена. Да. Да, вие го знаете, Константин Мирчев, мой помощник и Тодор Кючуков и видеоанализатор ми, който е тук също са на договор в Локомотив. Николай се казва, всичко го знае. Господин Крушарски каза, че иска Локомотив да развива тенденцията все повече футболисти от школата да бъдат и в представителния тим. Това пада ли за като идея? Абсолютно. Аз съм винаги съм вземал млади момчета да тренират с първи отбор, но никой няма да дам нищо дарно. Всеки един трябва да се го заслужи сам. И съм говорил с шефа на школата и съм казал, че ще взема много момчета, но когато слязат долу, те трябва да бъдат за пример. Ако не бъдат за пример, ще има проблем. Господин Томаш, обявихте, че целите на отбора са в дългосрочен план. Какъв е вашия договор? За какъв време? За какъв период от време? С нови собственици ми предложиха 5 или 7 години. Аз им казах, че това са неща, нали, винаги има, може да не се случи между двама души. Между мъж и жена или между треньор и клуб. Така че на този етап 2 годишен договор. Казахте, че сте романтичен треньор, Локомотив според мен изповядва романтичен начин на игра. Тоест означава, че си пасен. Ще видим. Надявам се. Има ли нещо на публиката да искате да кажете? Естествено, публиката на Локомотив е може би една от най-темпераментните. Още като съм бил футболист, съм го усещал на гърба си. Какво мога да кажа? Локомотив е ваш, не е на Томаш или на който да е треньор. Локомотив е ваш, подкрепайте го. Едно нещо мога да им кажа аз. Аз и моят екип ще дадем сърце и душа да развием този отбор. Надявам се да успеем. И единственото нещо, което мога да обещая, че ще работя от сутрин до вечер за Локомотив. Какво бихте променили от досегашния стил на игра? Аз го казах преди малко. Последният матч, в който ЦСКА игра, срещу ЦСКА игра Локомотив, мисля, че видяхте разликата, но ще трябва време, защото първите 15 минути въобще не ми харесаха в позиционирането си, което е нормално. Ще ни трябва време, за да навлезем по този начин, но това е нещо, което ще променя. В кои линии ще искате подсилване на отбора? Има 6 мача до края. Искам да видя по начина, по който се представим, за да мога конкретно, но работим вече върху тези неща, не искам да ги казвам пред вас. Тоест работите по селекцията вече на следващия сезон. Имате така план? Тоест да ви кажа да или да ви кажа по начин, по който да говоря много, да не ме разберете. Да, това е достатъчно. Добре, да. Други въпроси, колега?